И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Battle Pet. Да, така се казва играта Battle Pet. В тази игра си с различни животни, които по принцип, когато победиш ги крадеш от другите или ги получаваш от чест. И повече от това, нали, това е цялата игра. Аз до сега всички тези съм събрал. Bear, Butterfly, Turkey, Fox и Turtle. Това е мечка, това е пеперуда, това пуйка, това лисица и това е косинурка. Нека да... Нека се чай, че аз съм в Брок и имам... се прави едно нещо на аватара, защото ми го беше сложил изцяло на момиче. Окей, сега да видим дали ще победим. Аз мисля, ще победя срещу този. Да, първия е... Не, да, първия е победен. Моя също е един победен. Синя синя. Аз съм да отварям чест. Буквално моята мечка победи. Моята мечка ги разби. О май гад. Хора, кое да вземем сега? Кое е най-хубаво? Това. Това ще е най-хубаво. Аз имам 15 купи. Хубаво. Яко. Буквално то дава така, че да победим ние. Нали? Да. Нека да... видим... Аз съм много... О май гад, колко ти си... много прост. Хора, колко е на първо място? Колко е на първо място, хора? Не, при мен си ти. Аз съм на второ. Колко е на първо място? О май гъднес. Явно при мен ще бъгна, защото при мен е... Аз съм на второ при мен. И може на всеки лета и не знам. О, на този май ще му победя армията, мисля, че. Аз имам два юникомона, които съм ги сложил, защото те са най-добрите. Къде на това му разбиш това? Ето трябва да му взема... Ето трябва да му взема пчелата. Моля те, мечката ме спаси от... О, не. Този има пчела, която е на 22 живота и бие 22. Моля те, убийте на капибара. Пак. Хора, аз... О май гъднес. Не, аз го бях. Край, аз да го бях. Не. Добре. Може да видя какво ми е открадна, бе. Нищо явно не ми е открадна. Хора, мечката за сега... Хора, мечката ми за сега е много силна. Какво викаш? Тако, при мен е бъгна играта. Аз трябва да реджойна. Окей. И хора, преди да продължим във видеото, ще ви се благодарим, че достигнахме 12 сабскрайбъра. И както казах в шорта, ще правим стрим, когато достигнем повече от 10 сабскрайбъра. Затова очаквайте утре от 7 до 8 часа. Или така ли беше колко? Да. От 7 до 8 часа 1 час ще играем на Murder Mystery 2 на лайвстрим. Очаквайте ни утре и нека да продължаваме в видеото. Добре, хора. Нека да отворим честовете. Нека да вземем това. Още едно яко. Ще взема това. Окей. Нека да се бием. Нека да...
да се бием. О! На този армията е малко як. О, what the hell? Моя Фокс, какво направи току-що? Окей. Пайжната ми победи Пайжна. Пайжната ми победи Пайжна. Браво, бе. О, мака, хора. Бо, наистина ли то ще сложи пайжини? И моята мечка ги... Моята мечка ги разби, хора. Това е уникално. Хора, знаете, че в лятото ще има много яко видео в канала и трябва да го гледате задължително. Да, задължително трябва да го гледате. Ако не го гледате, ще бъдете банати от планетата Земя. Не бе, не сте задължителни бе, базикам се бе хора, няма да сте банати. Само се базикам, нали знаете? Окей, нека да... Нали сме се звъннали човек и буквално говориш, все носи мравка човек и буквално от слушалката нищо не се чу. Наистина човек. Аз чух, че някой е бил пръзнал. Това разбрах аз. Ма не, наистина. Добре бе. Пайджинг. Аз победих. Аз победих и получих Golden Chest. Аз загубих и победих. Аз загубих и после победих. Хора, какво получихме? Направо. Аз мразя долгитата. Много ги мразя. Буквално съм най-ужасяващото нещо в играта. Кое бе? Ари бегай, бе! Окей, хора. Нека да намерим друга... Още един матч. Аз наистина... Аз на един откраднах най-доброто нещо. Това е ужасно да кранеш на някой. Ари, бе! Как ще ми го сложи той на най-правила? Ами хора, аз пак победиш. Хора, казвам ви, тази игра трябва да пробвате. Тази е една от най-забавните игри. Не чак най-забавните, но е забавно. Да, доста е забавно. Аз мен се подрежда без. Сега е без. Малиша, но не Защо го не купим? ще ме разбере. Кинда Хомлес. Мале, как ми се слуша Кинда Хомлес? Аз имам много яки емоции. Вау. И на стрима в 7 ще ви покажа. Как ще го победи Пажина срещу такова нещо? Хора, моята мечка ще ме спаси отново. Мой дог иска да Хомлес. Не, аз пак ще победя. Не, Как? хора, Чуйте, как Пайжината ме мой победи? дог is kinda homeless. Oh. Мой дог is kinda homeless. Чай, какво последно кое да апгрейдна? О, нищо не ми е откраднал. О, мага. Ще апгрейдвам ето. Хора, чакаме 7 минути да ми се отвори честа. Вау! Окей, аз се губих. Мислих, че ще кажеш друго нещо. Мале, аз верно ще загубя. Хора, аз май ще загубя. Аз ще загубя! Как загубя? Не съм загубил. Няма да загубя.
Yes! Най-накрая победих още. Защо казвам най-накрая? Защо казвам най-накрая? Защо казвам най-накрая, като аз побеждавах толкова много пъти? Вау! И експлодира тия мозъка. Казвам най-накрая, като буквално победих 100 пъти. Буквално, не, аз не съм най-добър, то аз съм от Friends най-добър. Но иначе от сървъра не съм аз. Да, бе. Чай да видя още ли си от Friends. Да, още си от Friends. Тази игра е много забавна. Какво да взема? Ей така, Камила. О, ма гъл, хора! Моята мечка клъч направи клъч буквално. О, май гиднес. Хриси. Да, бе. Взех Камила, която бие 9 и живота им е 26. О, моите са, мечката ми е 34, някой път стига до 40. Имаме наш 24 и 26, 22 и 24 хилд. Добре. Твоите също са доста опи. Да. Аз утре обаче аз ще спра да играя в 7:55, защото имам една работа за 5 минути. Да, бе. Ама ти ще го продължиш до 8. И да. И хора, това ще е видеото за днес. И благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала и довиждане. Да, абонирайте се, ударете лайк бутона с камбанката и чао.